Прокуратурата не твърди. Това беше позиция на прокуратурата по искане на защитата. Прокуратурата иска да чуе обяснението на Цветан Василев. Факт е, че всеки подсъдим във всяка фаза на процеса може да дава обяснение, когато желае. Считаме, че искането на защитата е неоснователно по съображение на това, че производството, както добре знаете, се разглежда в негово отсъствие. Тоест съда в разпоредителното заседание с определението насрочи съдебното заседание в негово отсъствие. Тоест, процедурата е задочна. Екстрадиционното производство не е задължително за наказателното производство. Във всеки един момент, всеки един подсъдим може да реализира правата си, стига да желае това. Тоест, подсъдим е Василев, ако е считал, че желае да ги упражни лично, и има тази възможност, като заяви съгласие за екстрадиция. Но тези права... Има и други възможности, той иска по... Така, това обяснявам. Тези права се упражняват в рамките на законова процедура. Тези права фактически трябва да се съобразят с фазата и етапа, в който се развива производството. В момента ние сме в съдебна фаза и го разглеждаме по задочен ред. Тоест, няма как при задочно разглеждане на производството един подсъдим да упражнява правата си избирателно. И той се разглежда задочно. И това ли... Защо според вас това е лично желание при положение, че има съдебни дела в Сърбия, които не са завършени? Какво значи един подсъдим да е недобросъвестен и понеже е недобросъвестен да няма право на видеоконференция? Аз ви обяснявам именно това. Екстрадицията. Аз питам с прости думи, за да разберат всички, които ще гледат. Не знаем дали е приключило екстрадиционното производство. Ние нямаме официална информация на каква фаза се намира. Това, което казва прокуратурата е, че то във всеки един момент при желание на подсъдимия може да приключи. Или в случай, че той е заявил такова желание и тази информация е достъпна за нас, съответно би могло да се прецени дали са на лице обективни пречки. Той да даде обяснение, но случай не е такъв. Ние нямаме информация, че подсъдимия Василев желая лично да участва в процеса. А видеоконференцията фактически е форма на лично участие. Закона е предвижда като изключение. Имайте предвид, че това е предвиден ред, който е по изключение. А всъщност съдът не се ли съгласи Василев да даде обяснение, тъй като каза, че ще изпрати запитване до български и сръбски органи за възможностите това да се случи? Вижте, прокуратурата е изразила становище. Защитата е направила искане, съда решава. И обясните, взели съда решение реално, защото не можахме да разберем след като ще изпрати запитване до български и сръбски органи. Това, което сте чули в залата, е абсолютно правилно. Тоест, аз изпращам запитване да проверявам по какъв начин мога да направя тази бръзка. Това, което чухте в залата, това определи съда. Тоест, тази бръзка с него, тоест, той така иначе ще даде явно обяснение, но какво е бръзка? Ако... Те първа ще разберем. По тази логика, ако съдът разреши той да даде обяснение през видеоконферентна връзка, е ли е възможно прокуратурата във всеки един момент също да поиска от него обяснение? Нека да изчакаме да видим как ще се развие процес и ще го коментираме, когато се случи.